Здравейте! Днес в психотерапевтичен и обучителен център Алма на гости ми е Ирина Кирякова, която е специалист по гешталт терапия и автор на книгата "Формите на любовта". Здравей, много ми е приятно. Здравей, на мен също. Тук в психотерапевтичен и обучителен център Алма на 14 и 15 март ти ще имаш едно обучение, което е "Как срещаме другия, стилове на контакт в гешталт терапията". И аз веднага ще те попитам какво си предвидила да покриете в това обучение. Реших да сложа фокус върху стиловете на контакт, както ние ги наричаме. Някъде ги наричат защитни механизми, а ние ги наричаме стилове на контакт, защото вярваме, че всъщност имат и добра страна, не е просто само защита, която те пази от нещо и не позволява нещо да дойде към теб, а също така има как да бъде нещо полезно, нещо хубаво и идеята е да сме гъвкави. Те са 5 основни стила на контакт и ще се опитаме през, разбира се, експерименти, през преживявания да усетим кой къде е. Разбира се, да разгледаме самия контакт, тъй като гешталт терапията в основата си даже може да се срещне някъде като подзаглавие терапия на контакта. Тоест, основният фокус на терапевта в гешталт терапията е на това, което се случва помежду ни, на самия контакт. Къде се срещаме, как се срещаме, какво става, ако не се срещаме и така нататък. Какво е всъщност здрав контакт, кой контакт е по-труден, защо става така и така нататък. Горе-долу ще изследваме свързването и общуването ни. Колко е пълноценно. На теб и двете ти книги са за любовта, но ние когато всъщност си говорим за любов, тук става дума за всякакви отношения. И свързване и с родители, и с деца, и с партньори, всякакво свързване. Абсолютно. Ние започваме реално живота си абсолютно в симбиоза, постепенно се отделяме, но оттам нататък от пълноценното и добро свързване с света зависи до каква степен ще се чувстваме удовлетворени, ние пълноценни. Може би, ако кажа какво е всъщност за мен лично добрия контакт, е един пълноценен обмен със средата. Тоест, получавам, отдавам и когато този контакт така плавно се движи, имаме усещането, че получаваме, разширяваме се, ние се развиваме по този начин. Същевременно пускаме някакви неща, чувстваме се полезни, когато ние отдаваме нещо към другите. И в това плавно движение, общо взето, е за мен лично удовлетворението. И има много начини, много стъпки, по които този контакт може да се нарушава. Дали имам усещането, че не получавам, дали имам усещането, че само давам. И тук ще разглеждаме в този workshop най-различни възможности, които всеки от нас преживява. Като, може в семейството ти контакта да ти е пълноценен, примерно с колегите нещо да има трудност. Изследваме къде се проявяват трудностите в контакта. А всъщност, така като ми разказваш, първото нещо, което ми хрумва е, предполагам, че основата е в детството, как сме се свързвали с родителите и това е от огромно значение. Да, моделите винаги са в детството и са така, и поне в началото на израстването ни, както казвам, първите 7, вторите 7, третите 7, горе-долу. Но истината е, че от гледна точка на гешталт терапията ни е много важно какво става сега, какво става в момента. И тъй като понякога много от нещата не могат да бъдат дори върнати до там, където са започнали. Нямаме спомен или нямаме някаква информация какво се е случило, но какво се случва в момента винаги можем да видим. И през промяната и движението в настоящето можем да променяме миналото. Ние обичаме да се шегуваме, че никога не е късно да имаш щастливо детство. Зависи как в момента интерпретираш нещата и какво отново може да получиш от период, който може да ти изглежда негативен, но ако получиш достатъчно смисъл и урок от него, той пак е удовлетворяващ. Защото знаеш какво стъпало си качил. Да, може би, не знам дали може да имаш щастливо детство, може и да е късно понякога, но пък не е късно да имаш щастливи зрели години. Да, това със сигурност. Отработиш. Да.
Ти каза и нещо друго много важно. Не е просто свързването с другите, ами е свързването с света. Да, защото всичко реално, което е важно и значимо за нас, е отвън, в света. И отново се връщам на този контакт, който ние правим със света. Водата, храната, любовта, удовлетворението, признанието, всичко е отвън. Нали? Стана по едно време много популярно, че аз мога да застана пред огледалото и да си казвам колко се харесвам, ама ако няма никой, който да го потвърди, някак си в един момент това ще се изчерпа и няма да бъде достатъчно. Така че контакта с средата ми е много важен и нашия фокус е там. И разбира се, ние се шегуваме също с колеги, че ние работим в сферата на избора, а не в сферата на промяната. Не е задължителна промяната. Въпросът е човека да е осъзнат, за да може да направи избор. И ти можеш да избереш да си в ограничение. Нали? Може да осъзнаеш, че има ограничение, може да осъзнаеш, че правиш някакви неща по определен начин, който за някой може да е неприемлив, но за теб е приемлив. И ако аз съм окей с това, няма проблем. Идеята е обаче да може да избирам, а да не съм реактивен. На мен това много ми харесва, че не е нужно да има промяна, важното е да има избор. Много така освобождаващо ми се струва. Освобождаващо е и всъщност е доста добро условие за реална промяна, защото един от стълбовете в гешталт терапията е така наречената парадоксална теория на промяната, която казва, че тя настъпва тогава, когато ние се откажем от нея. И в този смисъл именно ние не натискаме, не очакваме да има промяна, а се опитваме да стоим на границата. Това пък е друг аспект на гешталт терапията, будизма, където това и в йогата може понякога също да се види. Стигаме до границата и оставаме и започваме да се отпускаме и да осъзнаваме тая граница, а не се опитваме да я преместим задължително. И вече, когато достатъчно съм усетил, осъзнал, преживял контакта в границите му, мога да преценя, искам напред. Може да се преместя, но може и назад, може и в страни да реша. Тук е много интересно. Ние от една страна говорим за избор, от друга страна говорим за нещо като пускане на контрола. Следване при всички случаи на нуждите ни. Като тук има комбинация контрола от гледна точка на това да насочваме, т.е. осъзнатостта ни трябва, за да можем ние някакси да насочваме нещата. Но е много тънка границата между онзи контрол, който всъщност ни пречи да удовлетворим и да усетим собствените си нужди, и някакъв вид контрол, който ни помага да впрегнем, примерно, волята си, за да получим това, от което имаме нужда. Комбинация. Точно нито да сме реактивни или импулсивни, просто, нито да сме сега даже скоро точно си говорих с една клиентка и ставаше въпрос за това, че има, като че ли сякаш има конспект как трябва да се живее, ама този конспект идва отвън, рамката идва отвън, а не идва отвътре. И тогава, това е, например, един от стиловете на контакт, който ще разглеждаме тогава, когато има някаква рамка, която аз съм погълнал и тя не е моя. И аз затова никога не мога да се наместя в нея достатъчно удобно, защото всъщност това не е мое. Това ли е интроекцията? Това е интроекцията, точно, да. Това може би да ни разкажеш повече за нея? Тя отговаря като все едно етап, ако го направим като метафора, бебето, което все още няма зъби, единственото, което може да прави е да гълта. Само, че това във времето на порастването ни, ако примерно родителите ни не ни дават достатъчно възможност и време, ние да си подъвчем нещата, ние да преценим, да имаме избор, ние започваме да възприемаме това, което идва от тях към нас, като така е, това така се прави. И в един момент, обаче, може да се окаже, че, както казах, нещо не ми е удобно, но аз не разбирам защо. Вярвам, че правя правилното нещо и не разбирам защо не ми се получава.
И тук вече при всеки, нали, индивидуално обикновено се изследва каква част от този интроект, от това вярване, всъщност, може би и аз мога да приема, но е различно. Ние първо го изваждаме, виждаме го и след това казваме, добре, окей, от това взимам 40% примерно, или 10%, или изцяло това изобщо не искам да бъде повече част от мен. Или може и цялото да го приема. Но има една шега, нали, човек излиза от пубертета, когато майка му каже да си облече жилетката и той може да избере да го направи. Така че просто, нали, отхвърлянето също не е, автоматичното също не е. Тоест може да го приемем, но трябва да поставим под въпрос всичко дали е наше или не е наше. Точно. И затова казвам, че аналогията е с бебето, докато когато можем вече да сдъвчем ние нещата, ние можем и да спрем нещо, нали, да преценим това сега харесва ли ми, не ми ли харесва, докато бебето няма този избор. Но на мен ми харесва това, че всъщност ние може да приемем това, което са ни дали родителите, даже може да приемем и да изберем да го приемем. И даже това е много ценно. Много често проблема при интроектите е, че ние имаме вътрешен конфликт, защото сме нагълтали нещо отвън и, както казват, покрай сухото гори и мокрото, в него може да има голяма ценност. Обаче ние не можем да я вземем и нея, защото пък се съпротивляваме и хем го вярваме, хем искаме да го следваме, хем същевременно не сме го интегрирали. То не е като част от нас, то затова е интроект, защото, нали, като наготово го гълташ и не е абсорбирано, не е хомогенна част от цялото. Идеята е да го направим част от цялото. Да, много е интересно, защото наистина понякога точно в стремежа си да се откъснат, даже ако хора, които много дълго са живяли по някакъв чуж модел, в един момент стремежа си да се откъснат, отиват в другата крайност и зачеркват всичко. Абсолютно. Аз едно време се шегувах, че в пубертетските ми години, ако родителите ми харесваха гаджето ми, аз по-рано щях да разбера, че аз не го харесвам. Но понеже те не го харесваха, аз се съпротивлявах и трябваше да докажа, че съм права по някакъв начин и да отстоявам себе си по някакъв такъв типично пубертетски начин, който имаш нужда просто да си прав. Да, има неща, които пък е хубаво да си вземем от родителите, от партньорите, от света. Това е зрелостта. Зрелостта е именно избор. Способността ни ние да преценим, да премерим, нали, преди да взема нещо, ако ти дам нещо, ти да кажеш, добре, това е много красиво, как мога да го ползвам? Добре, ще видя, ще му намеря място. Или пък, чудесно е, но може би не е моето. Да, много е хубаво да може. Това е зрелостта. Докато, добре, много ти благодаря, или, не, взимай си го, това не минава всъщност през обработка. Много ми харесва това. Много ми харесва, че имаш право и да се съгласиш и да приемеш. Да, стигнахме в момента вече там, че имаме нужда всъщност да приемаме от време на време нещо. Другия тип контакт е проекцията. Ти си го нарекла киното на душата. Какво представлява той? Хареса ми това като определение, защото има, нали, екран, на който се проектира нещо. Филма си е наш. Ние сме си написали сценария, обаче го виждаме все едно другия всъщност го е пуснал отвън. Проекцията е тогава, когато по една или друга причина нещо не искаме да приемем, че чувстваме, мислим, поведение наше, с което не се идентифицираме и тогава го приписваме на другия. Например, ако съм научена, че не е хубаво да се ядосвам, примерно, и не съм... момичетата не трябва да са гневни, да речем. Аз, когато съм гневна, ще го потисна в себе си, няма да се свържа с това, но ще започна да те виждам теб като гневна много често. И това ще дразни много. И много ще казвам за сега, защо си ме гледаш така лошо, нали? И ти ще се чуеш какво всъщност става. И накрая пак ще имаме конфликт, нали, той ще се случи, т.е. аз ще извадя емоцията, но ще я извадя през защитната си реакция вече, а не през това, че аз съм ядосана на нещо. Тоест, ако нещо много ни дразни в другите, трябва веднага да ни светва лампичка, че всъщност може би ние го носим в себе си и не си позволяваме да го изявим. При всички случаи, поне че сме свързани с това. За да забелязвам нещо, аз имам някаква връзка с него.
Тази максима, че като примерно си купиш червена кола, почваш да виждаш червени коли, нали, имаш някаква връзка с това. Не е задължително винаги мое качество, което потискам, или може да е качество, което ми се иска понякога също. И отново обаче не си давам сметка, нали, че ми се иска. Но имам някаква връзка с това. По-сложно е от черно-бяло, бих казала, и затова ще го изследваме и ще работим с него, защото не е просто така, да кажем така, тук така и всичко е ясно. А как се работи всъщност с такъв тип контакт? В гешталт терапията ги наричаме експерименти. Разликата между експеримент и упражнение е, че при упражнението имаме резултат, който е очакван. Нещо трябва да стигне до определено място. Докато при експеримента край е отворен. Ние наблюдаваме, даваме някаква задача и изследваме какво се е случило в тази задача. Но няма правилен и грешен отговор, а има отговор, има информация. И тази информация ни е важна, която идва от експеримента. Да кажем, може да бъде експеримент, например, както сега с теб така си говорим, ако аз изведнъж се приближа, дали нещо се случва с теб. И какво? И защо? Ето ти сега се усмихна, да. Преди малко по-скоро може би се напрегна и това почваме да изследваме какво означава това, какво стана с теб, какво се случи, за да можем именно да имаме добрия контакт с средата, зависи много от това ние да имаме добър контакт със себе си. Първо трябва да мога да разбера какво става в мен и какво беше това сега. Страх, напрежение, вълнение, радост, любов. Много неща могат да бъдат. И когато разбирам, моята някога терапевтка в груповия ни процес, който беше, правихме там един експеримент и аз описвах едно много такова тежко чувство тук в слънчевия сплит и тогава тя ми каза, много хубаво го запомни. Това е момента, в който ти минаваш границите си. Това е сигнала в тялото, че нещо в момента или аз се опитвам да си натисна собствената граница, или някой е натиснал моите граници. И това е мястото в моето тяло. Това не е универсално нещо, но моето тяло реагира така. И затова ние правим тези експерименти, за да могат хората да се ориентират какво става с тях и откъде идва това, което идва. Ти всъщност отваряш една много важна тема. Колко е важно да обръщаме внимание на тялото си, защото съзнанието понякога ни лъже, но тялото не. Mm-hmm. И много ясно аз си давам сметка, примерно разказваш на някой колко си щастлив и колко е било хубаво и точно както казваш ти присвивате и всъщност тялото ти казва, че лъжеш сам себе си. А ние много често не го чуваме това тяло. Да, и често гласа е много напънат, примерно, и усмивката не е автентична, дишането ни е много едно такова повърхностно. И това са все белези най-различни. Имаме ли въобще връзка с тялото си? В психотерапията, в гешталт психотерапията, тъй като там терапевта, едно от основните неща, които следи в контакта, е какво става с мен. И това ми казва нещо за нашата връзка. В какъв момент, примерно, губя тялото си. Много често, да кажем, ако имаме, наричаме го психотично поле, там където вече нещата отиват по-скоро в зоната на патологията, терапевта може да загуби връзка с тялото си. Все едно, изведнъж осъзнавам, че след половин час разговор, аз почти не съм помръднала и не съм се движила. И това ми е сигнал. Какво става тук в момента? Но това може да бъде сигнал и в взаимоотношенията, които имаме в социума понякога, нали? Ако ние чуваме и разбираме сигналите, които организма ни подава. Ти каза и нещо друго много важно, че изобщо за да имаме контакт със света, трябва да имаме добра връзка, добър контакт със себе си. Как се изгражда този контакт, ако не сме го изградили като деца? Освен през връзката с тялото? С наблюдение, експериментиране, за мен лично вярвам, че наистина вътрешния ни диалог, който имаме, начинът по който ние се обръщаме към себе си, начинът по който ние разбираме себе си, този контакт се подобрява един път, когато наблюдаваме изобщо, просто му обръщаме внимание и почваме да разбираме повече. Втори път, когато
както си говорим, почваме да разпознаваме сигналите на тялото си и съответно по-голям шанс има да се погрижим по-добре за нуждите ни, защото ги чуваме и разпознаваме. Това, между прочим, ще си говорим на този workshop. Именно кои са стъпките, през които една нужда минава, за да можем да я разпознаем и да се погрижим да я удовлетворим. Връзката с тялото и, разбира се, контакта, дали е терапевта или е просто различен тип среда, която може да ми помогне аз също да развия различен тип връзка с себе си, защото различните хора провокират нас по различен начин. И сега това ме подсеща всъщност да ти кажа, че Фриц Пърлс, който е основателя на гешталт терапията, казва такова нещо като аз всъщност напълно чисто не съществува, защото азът винаги съдържа и част от средата. Тоест аз съм някой по отношение на някой или на нещо. И за това понякога да подберем, примерно ако искаме да развием определен тип качества в себе си, да кажем мекота, най-вероятно да общувам с хора, които биха помогнали за това да излезе мекотата от мен. И ще ми бъде много трудно, ако съм в враждебна, примерно, среда, да развивам мекотата си, примерно, или това да бъда и аз по-приемаща. Ако има много критични хора около мен, е логично, че и аз интегрирам това и ставам критична. Да, това е много ценно, че аза не съществува сам по себе си, а сме по отношение на някого. Третият тип контакт, който ще разгледате на workshop-а, е ретрофлексия, застиналият гняв. Може да бъде и друга емоция. Да. Това е механизъм, при който отново, онова, което е в мен, като емоция, като чувство, вместо да се насочи към света и да ми помогне за удовлетворение на нуждата, се връща обратно под формата на, може да бъде самообвинение, може да бъде понякога и положително. Примерно много искам да те гушна, примерно, и да те погаля, ама не ми е удобно и мога себе си да погаля, примерно, в този момент или нещо такова да направя и да погаля някое животинче, примерно, ако има наоколо. Но всъщност към теб е било насочено. Връщам обратно чувството. То, когато е позитивно, е добре, но когато е самокритика, самонараняване, саморазболяване... Да. Ретрофлексията по принцип е основният механизъм, който в един момент води и до по-тежките заболявания, защото когато дълго време затискаме тези емоции, някои ги наричат токсични. Емоциите не са токсични. Сами по себе си те не са токсични, защото, както казва един професор, който аз много уважавам, еволюцията отдавна щеше да ги е премахнала, ако те бяха токсични. Но да ги задържаме е токсично. Да не ги обработим, да не ги насочим, примерно, към средата, да ни помагат за това да оценим и да се ориентираме в обстановката, тогава е проблем. Да, точно скоро някой ми каза, че единствените вредни емоции са тези, които прекалено дълго задържаме. Да. А как се работи при този тип контакт? При ретрофлексията? Да. Там не е лесно. Ще видим, нали, докъде ще стигнем в нашата работа, защото тук се изисква и повече доверие, нали, за да мога да си позволя на малки стъпки. Обикновено се опитваме да правим някакви малки стъпки, чрез тези експерименти, както казах, в които да си позволя нещичко да излезе, примерно, което съм задържал, и да преживея това, като всъщност не е било толкова страшно. Май. И вече се записва един по-различен опит в нас. Нали, в момента, в който, да кажем, аз се страхувам да ти кажа нещо, било то критика или да ти кажа положителни неща, защото казах, че хората доста затискат и това, включително. Да се опитам и да видя как се чувствам, какво става с мен, когато ти казвам, да кажем, тук вчера мисля, че трябваше малко повече внимание да обърнеш на тия неща, за които говорихме. Ти малко така, имам чувство, че ме пренебрегна и ми стана криво. Примерно. И какво става с мене? Дишам ли, спира ли ми дишането? Мога ли, докато правя нещо, което ми е трудно, това е което се опитваме да направим като терапевти, да подобрим обаче саморегулацията ни? Защото това е ключа. Саморегулацията. Да мога да остана в контакта, не да избягам,
Не да го прекъсна, не да го блокирам и така нататък, а да остана в контакта, но да остана и във връзка със себе си. Това е трудното нещо. Това е много интересно. Наистина как да останеш във връзка с себе си и в същото време, защото ние много често най-лесният вариант е да избягаме, да си сложим маска, да прекъснем отношения. Даже много хора смятат, че това е правилният път, просто да прекъснеш. Да, само че, както казахме, там са ресурсите. Там е обмена. Нали? Аз не мога да спра да дишам. Дори да направя... Да. Мога да издържа, аз лично, някъде до към 2 минути и половина. Това ми е тавана. Даже доста. Това е защото правя дихателни практики, но да кажем 2 минути и половина и след това ще имам нужда от това отново. И даже ще имам голяма нужда. Нали? Колкото е било прекъснато за дълго време, толкова по-глада, нали, за това се качва. Така че ние няма как. И тези хора, между прочим, можеш да отрежеш и в един момент отново да се свържеш с някой, който отношението в един момент ще бъде деструктивно за тебе, просто защото толкова си огладнял за свързване, че вече в един момент, както казват, не подбираш и не можеш да прецениш. Така че за мен лично, аз вярвам, както казах, в малките стъпки, в това да имаме повече и постепенно осъзнатост, но да съхраняваме контактите си, защото смятам, че почти всеки контакт е ценен. Зависи от дистанцията. Да. В констелациите, например, се казва, че всеки може да бъде обичан от подходящата дистанция. Тя понякога може да бъде много далеч. Това звучи много успокояващо. Да, наистина, всеки може да бъде обичан или по определен начин, да. Да, и всеки заслужава да бъде обичан. Четвъртият тип контакт, който ще работите, е конфлуентност. Сливане. Най-общо преведено. Просто това е термина, който от английски това означава сливане. Това е момента, в който ние губим границите си. Много често тогава, когато детето е било необходимо да се съобразява с родителите си, за да може да удовлетвори своите нужди, по-характерно за моето поколение и горе-долу около това, сега съвремието е по-скоро не е в тази посока, малко отива даже в другия полюс. Но тогава аз не знам всъщност дали това, което искам, е защото аз го искам, или защото така са ми казали, или защото ти го искаш, примерно ти казваш, хайде да ходим на кино, и аз казвам, айде. И отиваме и на мен нещо обаче през цялото време, но не знам и не разбирам защо не ми е добре. Защото аз може би съм имала нужда всъщност да си почивам, да остана вкъщи, но съм решила, че аз имам твоята нужда. Имаше един филм "Булката беглец" с Джулия Робъртс, много хубава в това отношение. Тя се сливаше абсолютно с всеки партньор, който се появяваше в живота и като хамелеон и започваше да харесва това, което той харесва, до естествено момента, в който не се влюби наистина и тогава той каза, ти дори не знаеш какви яйца обичаш да ядеш. И тя в един момент беше наредила 10 чинии с яйца и започна да пробва. Експеримент. Я да видя и накрая каза, ами тези и тези, другите не са моите. Да, между другото, точно това ще да кажа, че така някои се излиза от конфлуентност. Да, че някои хора не просто отиват на кино с някого, ами създават бракове дори с хора, с които започват да харесват всичко, което те харесват и в един момент наистина се губят себе си във връзката и е много трудно. Отново, за да внеса много градивната страна на конфлуентността, тя е точно това, което казахме, тя е влюбването, тя е да се разтвориш на концерт, нали, и да загубиш представа за времето, за себе си, да си изживяваш там това, което се случва, или на кино, или няма значение. Но да имаш и идеята и осъзнатостта къде са твоите граници. Има здрава доза в конфлуентността, но е важно да осъзнаваме. И при всеки човек има просто водещи механизми. Нали? Да. Тези са едни такива основни. Ние сме някаква комбинация от всичките, но обикновено има по-водещи. И е хубаво човек да има осъзнатост кой е водещия при него и какво може да направи, нали, за да бъде по... Аз бях много склонна към конфлуентност. Продължавам много да си я харесвам, защото, както казах, в това да се разтворя в някакви приказки, в природа, чудесно се чувствам. Но вече мога
и да усещам границите си и да имам здравата доза прибиране към себе си. Аз също се разпознавам много в конфликтността и даже понякога си давам сметка, че аз си осъзнавам какво не харесвам, но не казвам, защото не съм казвала, защото трудно съм се отстоявала или просто ми се струва сега, нали, да не обидя другите, дай да отида на кино, кой иска да си седи вкъщи, нали, заради някакви такива убеждения, всъщност защо пък да не си останеш вкъщи на Нова година и си четеш книга? Да, ако това е твоята нужда и когато ти експериментираш и се опитваш да следваш и твоите нужди, почваш да се ориентираш наистина къде си. Хорхе Букай имаше една книга "Трите въпроса", които бяха "Кой съм аз? Къде отивам? С кого?" И той казваше: хубаво е да си ги задавате в този ред и да имате отговори в този ред. Защото ако не знаете кой сте, с кого сте, може да определи кой сте или къде отивате. Да, това е много важно. Но може би наистина тук ключа е да се експериментира, т.е. да не оставаш и само в това, което ти харесваш, а да пробваш. Разбира се, защото именно конфлуентността пък може да ти даде шанса да се обогатиш, да усвоиш нещо, което ти харесва, да развиваш себе си, да разгръщаш себе си. Разбира се, да. Значи тук се работи с експериментиране и обогатяване. Да. Защото на другия полюс те обикновено, между прочим, самите механизми на контакт имат полярности и да кажем, ако сливането е в единия полюс, то на другия полюс е тоталното отделяне. Или тогава, когато не допускам в границите ми нищо да влезе, или това е еготизма, което ние наричаме, като термин използваме еготизъм. Тогава, когато тотално затварям границите си, и това е контакта, който много от нас могат да наблюдават. Аз се опитвам да те убедя в нещо, ти казваш да, ама не е точно така. И виждаш как просто хем се съгласявам, хем не го приемам. Хем се съгласявам, хем не го приемам. Това означава, аз просто съм окей, така както съм и няма да поема това, което ми даваш. Затварям граница. Да, а тук позитивите и негативите какви са при този тип контакт? Позитива е, че отстоявам наистина и казвам, в момента не мога да приема. В момента не мога да получа това, което искаш да ми дадеш. Негатива е, че много често може да имаме усещането всъщност, че не получаваме. Но обикновено това пък се получава при хора, когато се страхуват, че контакта, защото той е обмен, е отваряне на границите и е промяна. Винаги. Нали, ако сега, примерно, аз ти подам ръка и си свържем ръцете, твоята ръка е малко по-топла от моята е малко по-студена. Сега обаче те започват да се изравняват, ще станат конфлуентни в един момент, после пак може да почнат да се променят. Това е обмена, нали, който правим. И ако аз затворя, аз в един момент наистина няма как без този обмен, както казахме, да се развивам, да се чувствам добре, празнота, пустота могат да чувстват тия хора, да имат усещането, че никой не им дава, но всъщност те се страхуват да отворят границата и да се променят. И отново, тук не трябва да се натиска, а тук трябва да се даде време и да се изследва какво стои на тази граница, какво има там, което ме притеснява. А какво може да стои всъщност? Каква може да е причината за такъв тип затваряне? Най-различни неща, но да кажем най-често, когато примерно сме имали родители или такива, може да са треньори, може да са учители, които много грубо се навлизали в границите ни. Не са зачитали личното ни пространство и в един момент ние сме започнали много категорично да слагаме. Това е, когато примерно попитате някой, искаш ли? Не. Отново, нали, без обработка, без премерване, бутам, директно, отхвърлям. Откъде дойде това не? Дали пък всъщност няма да ти хареса? Как ще разбереш, че нещо ново няма да ти хареса, ако не го пробваш? И обикновено е имало някакъв голям натиск. Да, и последният тип контакт, който ще работите, е дефлексия. Да, той е симпатичен, той е чувство за хумор, много често е дефлексия, разсейването е дефлексия, много добре работи при малките деца, нали, в момента в който там нещо много конкретно иска и ти му казваш, виж там къде е кацнало пиленцето отгоре. Работи до един момент, разбира се, след това спира.
Но понякога това за хора, които, да кажем, пък твърде много потъват, твърде много, както каза, задълбаваш, имат нужда от дефлексия. Или не е имало кой да им подаде това, че ама я се огледай, я виж тук какви птици летат около тебе, имат цветя, гледай колко много неща има около теб, а пък ти в момента само това виждаш. Нали? Така че отново тя има много здравословен елемент. И отново на другия полюс, тогава, когато пък от всичко се разсейвам, бягам. Телефоните в момента са, нали, нещото, което е дефлексия от всякъде, която много често ни пречи всъщност ние да имаме някакъв пълноценен контакт с средата. Защото това е постоянно да се отклонявам, но тогава не получавам. Няма пълноценно изживяване. Да, технологиите са много така рискови в днешно време. Ние си говорихме и в предишни интервюта с твои колеги. Понеже младото поколение особено там се свързва. Има ли свързване всъщност през социалните мрежи? То въобще контакт ли е? Контакт е. Има свързване, разбира се, но отново има твърде много нота тук, тъй като няма сетива, почти включени в това. Липсват ни, а пък те са много, много голяма част информация. Сега скоро на едно обучение, на което ходя, преподавателя, понеже е онлайн обучението, и той казва, искам да ви кажа, че за мен в момента това е много голям ужас, защото аз виждам едни малки екранчета, докато говоря и не ви виждам. Аз не виждам какво става с вас, а на мен това ми е важно. Казах, в момента, в който си сложите и изключите си камерите, примерно, и си оставите там само тия черните, аз съм, вика, нямате представа какво се случва с мен. Така че със сигурност виртуалните и тези всичките контакти, нали, по чат, които се случват в социалните мрежи, те, както телефона, то е средство, чрез което ти можеш да осъществиш контакт, обикновено за да организираш истинския контакт. Аз имам 2 много такива хубави познанства през Фейсбук. Там съм се запознала с хората на базата на някакви коментари. Това беше още в зората на Фейсбук. И поне аз съм качила нещо, момичето ми го е коментирало, аз съм направила коментар на коментара, тя отново го е коментирала и аз на третото й казах, ние що не пием по едно кафе, вместо да си пишем по стените. И когато се видяхме, тя каза, толкова се радвам, че предложи. Това е, което е важно. Важен ни е истинския контакт, в крайна сметка, да стигнем до него. Въпросът е дали наистина ще се стига, защото аз пък това ще да те питам в бъдеще. Все повече хора сега си контактуват с изкуствения интелект. Общуват си, питат съвети медицински, нали, айде за пътуване, за нещо, но психологически, какво да постъпя, скарала съм се с някой, чувствам се тъжен, какво да направя. Този контакт какъв е? Този контакт отново, ако го сведем до провокация, ако ползвам, това е инструмент. Инструмент е много важно как се ползва. Ако го ползваме като провокация, за да започнем ние да мислим и да търсим, нека ни даде посока. Ние го правихме, примерно, като отвориш някоя книга или се зачетеш някоя книга и тя вземе, че има връзка с току-що темата, която... Да. Сега малко по-директно може това да се случи. С изкуствения интелект да го питаш, но е много важно това да не бъде последна инстанция и също той е много полезен тогава, когато ти си експерт в една област, да кажем, ако аз го питам нещо за психология, да ми даде референции, да ми даде книги, да ме насочи, супер, може да работи в това отношение. Обаче, ако аз не съм експерт в съответната тема и питам него, аз няма как да разбера кога той фантазира, кога си измисля някакви неща, дали изобщо това е, от което аз имам нужда и най-малкото е добре, след като съм получил някаква информация от него, да я проверя с наистина специалист в съответната област. Да, то трябва естествен интелект, за да можеш да го прецениш, но мен по-скоро ме притеснява, че някои хора го използват точно като приятел, като довереник, точно свързване. Да, затова, между прочим, сега скоро правихме с един колега един workshop преди 2 седмици. За втори път го правим, идентичност и принадлежност. Просто се оказа много успешно като формат и хората от там, като ни дават обратна връзка,
млади хора, именно колко им е било мъчно, като си тръгват, заради това, че са преживели истински контакт, за това, че е имало истинско свързване, принадлежност истинска. Не винаги може да се получи и по тези събития също. Аз също съм била част от най-различни групи. Не винаги могат да се случат нещата. Но просто това, което дава реалния контакт, реалния обмен, минавайки през всичките ни сетива, нали, и допир, и обоняние, и зрение, и слух, че и вкус понякога може да има, това не може да го замени тази информация на екрана, която тече. По никакъв начин. Аз също си мисля, че в бъдеще това ще е най-ценното нещо и всъщност това ще е най-търсеното нещо, да можеш да отидеш, да поседиш с някого, да си поговориш или да помълчиш с някого. И това ще е така трудно достъпно. Тук аз лично наистина имам някаква носталгия към едно предишно време. Истината обаче, че така е, света се движи, променя се. Аз си спомням как съм чакала, когато нямам телефон и съм свързана тогава със себе си. Защото мога да преживея вълнението си, нали, чакаш за някаква среща. Сега обаче ти си първи на срещата, дали изглеждаш много нетърпелив, не, това сигурно не е много хубаво да изглеждаш толкова нетърпелив. Чакаш и изглеждам спокойна. И ще си... Не съм спокойна. И така, и ти всъщност имаш един добър диалог със себе си. В момента цялото това нещо е изнесено тук. И се разсейваме, дефлектираме и не даваме шанс всъщност да чуем себе си. Но пък това нетърпение и тази енергия също така, която се надига, появява се другия и ти си, нали, дойде и много се радвам. Докато сега, нали, здрасти. И ако пък случайно нещо ме напрегне в тебе, отново съм тук. И това става... И сега си давам сметка всъщност, че не е само за отношенията, колко повече време е имал човек да познава себе си, да опознава себе си, да седиш в тишина, да изследваш сетивата си, да гледаш небето. Ние вече не спираме за такива неща. Непрекъснато нещо друго ни занимава. Много рядко спираме да дишаме, т.е. спираме да подишаме, да погледаме небето, нещо да го вкусим, да му усетим вкуса. Всичко е, бързо се яде, бързо се тича, бързо всичко е, наистина, нямаме връзка със себе си. Да. Камо ли с другите? То не може. Ако няма връзката с мен, и с другия няма как да се получи добре. Просто тези двете неща са много свързани. Трябва, може би, да сами да си създаваме все повече такива моменти, в които да се свързваме с себе си. Да, затова пък в момента, нали, има тези възможности. Аз имаше един момент, в който си казах, Боже, почнала съм да работя професионален приятел, това някакси не е нормално. Но от друга страна си давам сметка, че получаваме пък други неща, които предишните времена не са имали. Може би това ни е цената. Да сътворим тези някакви оазисчета, островчета под формата на семинар, workshop, група, нещо. И това ми е времето, в което спирам. Ако щете, нали, самата психотерапия в момента до голяма степен е това. Едно забавяне на времето, да видим какво става. И като го погледнеш, той самият човек често си намира решението. Да, просто време, в което... Но наистина всяко нещо си има плюсовете и минусите. Да. Така че просто трябва да намерим начин как да откриваме себе си повече в съвремието. Да, как да намираме нашия баланс. Защото балансът е динамика, балансът не е статично някаква точка. Как да намерим нашето движение между полюсите, но за тази цел ни трябва първо да разбираме кои са полюсите, къде съм аз помежду им, какво ми пречи да съм на единия или на другия и така нататък. Много ти благодаря за този разговор. Беше ми много интересно. Аз пак ще кажа, че на 14 и 15 март тук в Център Алма имаш обучение как срещаме другия, стилове на контакт в гешталт терапията. Наистина звучи много интересно. Благодаря ти за това гостуване. И аз благодаря. И благодаря на всички, които ни гледаха.